Това не е първият тренинг с Поли Иво и затова съм тук отново и се надявам отново и отново, защото усещам, че това ме провокира, дава ми различна гледна точка, знания, обогатяваме. Много забавен, много интересен и също така много полезен за всеки един от участниците. Изключително забавен и полезен. Аз винаги съм казвала, че най-добре е да махнем шапката, аз всичко знам и всичко мога. И затова обожавам да ходя на тренинги, но този наистина ме впечатли най-вече с атмосферата и с това, че всичко се случва в изключително приятелска среда. Тренинга е доста полезен, който е участвал, може да оцени какви знания е придобил. Огромно удоволствие. Просто емоцията, която изпитвам тук, ще ме накара да дойда на друг тренинг. Дава добавена стойност, дава много опит. И човек се чувства себе си на място. Хем като у дома си, хем като на някакво предизвикателство, където се развивам. Със сигурност има доста неща, които видях и грешки, които допускам, така че ще се замисля и ще ги отиграя за напред. Много е интересно, много е забавно. Тези хора са супер! Просто трябва да дойдете.